Hello everyone! Welcome to the April's episode of This Month in Britannia. Днес предаваме от филиал Бели Брази, за да ви разкажем всичко най-интересно, което се случи този месец. Да започваме! Нашите най-малки ученици научиха буквите от S до W и се забавляваха с въпроси като Can you blow bubbles? Very Young 2 се превърнаха в малки градинари. Засадиха, поливаха и дори ядоха своите растения. А историите The Enormous Carrot и The Grey Baby Duck ги вдъхновиха да учат за животните във фермата. Very Young Learners 3 откриха света на професиите и музикалните инструменти. M4 се потопиха в света на природните бедствия и преговориха Present Perfect Tense. Подготовката за финалният изпит е в разгара си. Те но усвояват Past Simple Tense с помощта на кратки тестове и упражнения. Те две разшириха речника си с термини от телевизионния свят. Стартърс посрещнаха Смолби, който се завърна от Кембридж и написаха брошура за България, описвайки 4-те сезона. Започнаха и четенето на Amrita and the Trees. M1 работят по видеопроекти. Те сравняват живота в древен Египет и при викингите с този в днешни дни. М2 разказаха истории, вдъхновени от любимите им изпълнители. Учиха минало продължително време и сравнителни степени на прилагателност. Founders завършиха първия си проект. Работиха върху четенето и научиха нова лексика за животните и глаголите, както граматиката с like и don't like, и can и can't. Mover спечелиха втория си Listening Shield и са на крачка от отварянето на изпитен център в своята държава. M3 започнаха работа по белият зъб, като преразказват всяка глава с помощта на гатанки. H3 успешно завършиха подготовка за 5 сертификата с отлични резултати. H4 преминаха през интензивна програма, включваща финален изпит и завършване на Юнит 8 и успешно завършиха учебната година. А на 12 април нивата от Very Young Learners до M3 празнувахме Велик ден с много игри и забавления. Играта Green Light Red Light беше сред фаворитите, а накрая всички бяха наградени с много шоколадови яйца. Това беше всичко от нас за месец април. Очакваме ви отново следващият месец с още новини от света на Британика. Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото. Също така не забравяйте, че текат записванията за летните ни лагери и летните ни програми. За повече информация посетете нашия сайт. Till next time, bye!